Защо реших да стартирам бизнес с издаване на книги? Истината е, че книгите, когато бях на 23 години, сега съм на 38, промениха живота ми. Една книга, която се казва "Задай правилния въпрос" на Ян Купър, беше книгата, която промени посоката на живота ми и всъщност ме провокира наистина да се замисля какъв искам да бъда, какво искам да постигна, и ми даде така перспективата да си отговоря на много въпроси, защо до 23 годишна възраст всъщност не бях постигнал нищо в живота. И сега вече на 38 години, като си направя една равносметка, благодарение на книгите, съм успял много от нещата, които тогава съм си поставил като цели, да ги постигна. Затова и реших да започна 2025 година издателска дейност, защото вярвам, че с всяка една книга, която издаваме, мога да променя живота поне на един човек. За мен това ще бъде предостатъчно, ако с всяка една книга, която издаваме, съответно и продаваме, променя живота на поне един човек. Ако на този етап сме издали 10 книжки, ако съм успял и хиляди сме продали, но поне на 10 човека, ако съм успял да променя живота до момента с работата, която свърши за почти една година издателска дейност, аз ще съм изключително доволен и продължаваме напред. Абонирайте се за каналите ни на издателство "Надграждам", за да не пропускате. Тепърва ще качваме много полезно и безплатно съдържание. Аз съм Борис Бачев. Чао и до скоро!